Глава 2 И така, моля преди всичко да се отправят прошения, молитви, молби и благодарност за всички хора, за царе и за всички, които са на власт, за да прекарваме мирен и спокоен живот в пълно благочестие и чистота. Защото това е добро и приятно пред нашия Спасител, Бога, който иска да се спасят всички хора и да достигнат до познание на истината. Защото един е Бог, един е и посредникът между Бога и хората. Иисус Христос като човек, който отдаде себе си като откуп за всички. Това бе засвидетелствано в определеното от Бога време. За това аз съм поставен за проповедник и апостол. Истината ви казвам в името на Христос, не лъжа. Учител на езичниците във вярата и истината. И така. Искам мъжете да се молят на всяко място, като издигат чисти ръце, без гняв и ропот. Също така и жените, облечени прилично, да се украсяват със свенливост и благоразумие, а не с особени прически, с злато, с бисери или с скъпи дрехи, а с добри дела, както прилича на жени, които се посвещават на благочестие. Жената да се учи мълчаливо и в пълно покорство. На жена не позволявам да получава, нито да владее над мъж, но нека бъде мълчалива. Защото първо беше сътворен Адам, а после Ева. И не Адам беше измамен от дявола, а жената беше измамена и съгреши. Но една жена ще се спаси чрез раждане на деца, ако живее във вяра, в любов и в святост, както и в благоразумие.